Какво става, Манче? Говорете сега, казвайте какво станало, защото снимам. Октай, гледайте насам. Сега... Тук има един голям човек. Изчакай, и снимаш ли? Да. Сега една голяма жена. Ще полейми колата да ни се развали. Еле? Шевролета няма да се развали. Ще полейм. С шампанско. Не моля да се дадем. Мама, снимавай. Но се притеснява пред камера. Сега ще пукна. И сега ще пукна шампанското. Тази кола да върви по вода, да не се чупи повече, да няма никакви ремонти. Отвори го. Чакай, капачката ще путна. Няма да стане. Ма нещо не става. Ма няма да стане. Дай. Мама. Дай де, аз ще махна. Ама нещо госпожа Ани... Чашките подготвили ли ви са? Аз за първи път питам шампанско. Ма нека първо да отцапа колата с шампанско. Внимавай, не ти. Не мога. Аде, ма! Натискай, ма! Атай! Не мога. Ще може! Може. Малко. Дъпай. Ще може! Дай на бати му си, давай. Не мога. Не мога. Не, фламандското шампанско не е за пукане. Фламандското не е за нас. Не. Темче, Много години е седяло. да да чеко на Елля. Дай на кого, дай на кого. Чакай, че подпресна. Еее! Браво! Отгоре. Така. Още един път. Поливай! Още един път. Поливай! Така. Айде, стига! Да пием, стига! Стига, да има и за пиери! Стига, Октай! Стига! Айде! Азарач! Айде, браво на тези хора, да са живи и здрави, цялото им семейство, да си карат колата. Да си карат колата без проблеми. Да. Карай, не бой се, бати му си. Карай, няма страшно. Сега карай, не бой се, ече. Карай, няма страшно. Моята чаша тука. Давай газ. На здраве, Гого. Да, мама. Ти искаш Той. в него остана. Той черпи. Стай. Виждаме ни ключове тук. Това е Нещо шевролет. музиката. Нека тая кола да пътува само по шосе, да не е по вода. Пускай някаква музика. Ама по вода да върви. Да. Сега толкова с 30 евро стъкло, 3000 не знам какво. Без цени. Един без цени, бензин за без някакви цени. цента. Ма стига, не Ако го искаш да казвай, знаеш това вече фотоапарата, пред камерата. повече да я струва. На Сега здраве. толкова. Маси, поживай, поздраво, само по шосе. Така е. Патлама се. Октай! Айде, да. Откъсте ми това. Чакай, дай. Чакай. Там или там? Ето ме направи, чакай да мине колата. Ачи, къде си, бе? Ела застари до джипа, ма! Застари до джипа да той вида, ма! Ачи, застари до джипа си! То джип на кого е? На Анчето ли или на кой? След 2 години искам да застана в кухнята до апартамента си. След 2 години какъв джип искаш? Не искам джип апартамента. Ще имам и къща с градинка. Да. Yes! Yes! Елате ли? Абе, Елати го и насам. Аз искам джип. Ще имаш. Ти какъв искаш? Айде на здраве. Аде! И ти ще имаш. Дай да гръмим, Чакай, я за такова ме е малко. Айде. Как си къде с неделен ден чак се шижет 5 чашки вънка. Снимай ги от шана, бе! Да знай, че... Искам джип! Айде Искам я! кратка! Съм малката се оплаши. Айде, стига. Октай! Стоп! Обратно.
Абе, не ти! Жълтата. Убав джип, Анче. Убав. Анче, живо и здраво да си го коландриш. Дай още едно. Анче, да ти жив и здрав жипа, да не се чупи да го караш много години. Люби се оплаши. Излезе кучето. Нека излезе. Отстай. Охо. Айде.